Здравейте, приятели! Аз съм Слави и имам страхотна новина за вас, направена от две части. Едната е неделните ни топ класации, а другата, разбира се, е Клаш Реал. Така, знаете, че на 17 септември, т.е. тази неделя, е официалната премиера на първия епизод от втория сезон на неделните ни топ класации. И така, щастлив съм да ви кажа, че заедно с Мегамол, агенция Престарт и Теленор организираме страхотно събитие в. Мегамол, който се намира в ЖК Люлинград, София, тази неделя ще излъчваме на живо премиерата на първия епизод. Абсолютно пред всички, каня всички да дойдат в Мегамол да изгледаме заедно. Няма да е от 11 часа, а от 2. Ето това е голямата промяна, защото в Мегамол имат събития по-рано и ни изместиха нас по-късно. Но неделя, оговорката за неделя за премиерата си остава. Заповядайте всички софианци и гости на града в неделя пак повтарям, много пъти знам, неделя, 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 но 17 септември от 2 часа ще започне самото излъчване, така че е хубаво да сте там някъде половин час преди това, да си намерите място и да си, да, да може да виждате екрана който ще осигурят от Мегамол да изгледаме премиерата с звук, с всичко. Знаете, епизода, подсказвам, ще е свързан с паранормалното, така че ще е леко страшничък. Така, това е първата част, неделните ни топ класации. Втората част от Мегамол, заедно с Престарт и Теленор, uh, организираме нещо супер готино. За първи път, откакто съществува да клашър си, откакто организираме събития и турнири, този път аз ще играя с вас. Да, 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 точно така, много готно са го замислили. Да, организирахме го набързо, но се получи супер яко. Две-три неща, които трябва да знаете, ще направим турнир за 100 човека. Два аккаунта ще са мои, значи 98 човека. Това ще се случи след премирата. Някъде 20 минути ще е клипа, докато се нагласим, настроим. Така че към 2 и 30 ще започне клаш Royale часта. Запомнихте, нали? Неделните топ класации са от 2 часа започва премиерата, така че лате по-рано. А след това започваме Clash Royale. Сега, важна неща, написал съм си ги тук пред мен. А, турнир ви казах, който ще започне някъде към 2 и към 3 часа, защото ще има и записвания. Съответно, знаем, че могат да дойдат много хора за това как да се запишете за този турнир. Слушайте внимателно. Трябва да го направите на телефоните на Мегамол. Звъните и се записвате. Който превари, той завари, местата са ограничени на 98 броя. Защото имаме два аккаунта. Турнираше е за 100, но нали, трябва да го предаваме на, а, там на екрана отделно аз трябва да бъда вътре също така, така че два акаунта ще са мои. Затова 98 човека, който първи звънне и се запише, след това той участва идвате, ще има оградена зона, където участниците ще бъдат отпред. А всички, абсолютно всички са добре дошли. Събитието е изцяло безплатно. Безплатно събитие и за премиерата, и за а, турнира, така че нищо не се налага да плащате. Просто участниците ще са изнесени по-напред, а за тях ще са а, публиката. Така, Записването ще става малко по-различно, защото турнира е малък, за 100 човека. Ние ще въвеждаме паролите. Носете си вашите устройства, носете си батерии, преносими, така че да имате Wi-Fi. Ще има, но отново ви съветвам да използвате мобилните си данни. Така, леко за програмата. След като свърши премиерата около 2.20, започваме записването за турнира, където съм предвидил някъде около половин час. Ще видим 4-5 човека, които ще въвеждаме паролата. Така че ще стане много бързо. И който се е записал, ще има място. А, така, начало на турнира съм обявил към 3 часа, до 4 ще играем и след това, след това, изненада, топ 40 от тези, които се квалифицират на турнира, ще излязат на битка срещу мен. Тоест, приключваме турнира, топ 40 се нареждат отпред, идвате и започваме да мерим сили един срещу друг. А, който победи, който успее да ме победи мен, предполагам, ще са много, защото аз не съм про, Някакво такова, но а, предполагам, че а, ще има доста победители. Те влизат в специална томбола, организирана от Мегамол и Теленор за много награди. Така че, а, супер ако събитие сме ви организирали напълно безплатно. А, края на битките се очаква да е към 7.30 вечерта. А, след това ще имаме награждаване и към 8 ще приключим целият така, ивент, да го кажем това е събитието за неделя. Сега, други важни неща, които трябва да кажа, не знам дали ще имаме време за фен среща, но тъй като имахме една доста голяма по време на турнира в София, знаете, в интерекс центъра, който беше предишния уикенд. Може би няма да имаме време, но ще се изправим, пък ще играем един срещу друг с тези, които са се записали. Така, правилата за битките, преиграване, поради позваняване няма да има. Казвам го всеки път. Знаете, на турнира имахме един проблем с Gope Gamer. За да не се повтаря, изключете ги тези месенджери, хора. Изтрите ги, ако трябва, по ги свалете. Всичко става бързо. Не дейте, няма да преиграваме битки заради прекъсвания за позваняване. Който отпадне, отпадне от поради така тази причина. Ограничения в години и в арени няма. Трябва да имате само 8 левел, за да влезнете в турнира. Така, интернета го казах, ще има на е хубаво да си имате мобилни данни. Така, за Томболата казах, Мегамол ще осигурят много готини награди, местата са ограничени, пак повтарям, записването става по телефона на Мегамол. Затова, който превари, той завари. Затова показвам и казвам всеки път, като се абонирате, натеснете към банката, защото това видео, като бъде качено, тези с към банката получават нотификация. Изглеждат го, разбират, че трябва да се запишат много бързо някъде. Влизат в интернет, вадат телефона на Мегабол, набират и казват, искам да се запиша за турнира на The Klasher за тази неделя. Те ще кажат, окей, супер, няма проблем, имаме още места. А тези, които го видят примерно след 2 часа, местата вече са свършили. Затова към банката е жизненно важна. Това видео ще ви е отново за урок. Така. А, всичко, всичко, всичко друго, да. Добре. Знаете, не само участниците могат да дойдат да премерим сили в турнира и след това в индивидуалните битки с мен, ами абсолютно всеки е добре дошъл да наблюдава. Знаете, атмосферата, която се получава на тези събития е страхотна. Особено това събитие в Мегамол е абсолютно безплатно. Всеки е добре дошъл. Тези, които са фенове на топ класацията, нека да заповядат в един и половина да изгледаме заедно премиерата. Ще е брутално яко. След което почваме Клаш Ореал. Тези, които са фенове на Клаш Реал, да заповядат да гледат турнира и битки срещу мене. А, така че, наистина, много грандиозно събитие. Повтарям бързите детайли отново, за да няма пропуснали неща. Тази неделя, 17 септември, ви очаквам в Мега Мол. От към 1.30 започнете да се събирате, да си осигурите места, където ще е екрана, ще има озвучаване, микрофон всичко ще е супер. А, в 2 часа точно започваме премиерата на първия епизод от втория сезон на неделните ни топ-класации. То е около 15 на 20 минути, така че ще е ну, много яко, наистина нямам търпение. Ще е на голям екран, така че всеки ще може да вижда. А, така, съответно, видеото ще бъде качено и в YouTube след това и другите, за да могат да го гледат и с цялата страна. Така, знаете, по принцип качваме неделните топ-класации в 11, но специално за тази премиера ще бъде изместено малко по-напред. В 2 часа. Така, след това, турнира. Започваме. Турнира, записването, минавате, ввеждаме паролата, сядате отново на местата и почва в 3 часа. 1 час, топ 40 битки срещу мен, който ми бие, отива в томбола за награди на Мегамол и Теленор. Така, това събитие е супер! Яко благодаря на престарт, Мегамол и Теленор отново, че организира толкова готини неща за вас и че мога да ви зарадам по такъв още един начин в София. А, така... Това беше най-важните неща. Ако има нещо случайно, ако съм пропуснал в този клип, сега всичките правила си въжат. Разбира се, трябва да сте 8-ми, левел, пак го повтарям, за да влезнете в самия турнир. А, не трябва да се записвате някъде, просто трябва да им позвоните на Мегамол и да кажете, искам да участвам в турнира на The Clashers тази неделя и те ще ви вземат данните, които трябва. Те ще ви питат там по телефона. Така, абсолютно безплатно. Безплатно събитие. Всеки е добре дошъл. Няма ограничения във възрасти. Така че, идвайте, ще се повеселим заедно. Важно е да знаете, че фен среща сигурно няма да има. Така че, снимки по пътя, ако се видим с нещо, така ще си направим по една снимка, особено с участниците, които са до мене. Но а, няма да имаме време за фен среща, защото е дълго-дълго събитие. Пък и направихме една на турнирани миналия уикенд в Интерекс по центъра. Та така. Това е всичко, което исках да ви споделя, и най-важните неща. А, другите работи ще са в описанието. Ако нещо случайно съм пропуснал, прочетете описанието. Ако още нещо съм пропуснал, ще има пиннат коментар. Ако все още нещо ви чувърка и искате да попитате, нямам проблем, направете го в а, коментарите, но ако не е валиден въпрос или съм го обяснил, няма да отговоря само на такива, които са интересни и истински въпроси, ще бъде отговорено. Така, затова, скъпи приятели, това е моето съобщение към вас. Надявам се да ви е изкефило. Ако е така, ударете по един лайк за нещата, които правим дано. Се забавляваме много тази неделя. Искрено се радвам, че ще се видим с Софианци отново и гости на града, разбира се. Мегамол, Жека Люлин тази неделя от 1.30. Чакам ви там.